Тази електричка може да изглежда перфектно, но какво се крие в батерията? Всички знаем, че при електромобилите батерията е едно от най-важните неща, които трябва да проверим. Затова правим специален тест и гледаме реалните данни от автомобила. Закачаме устройството и изчакваме няколко минутки, за да може да направи комуникация с автомобила. И сега ще видим резултата. Капацитет, здраве на батерията, напрежение, температура, състояние на система, колко пъти е зареждана, колко пъти е разреждана. Тези стойности могат да ти покажат дали колата е окей или е потенциален проблем. Ела на Автодиагностика БГ и запиши своя час. Тази електричка може да изглежда перфектно, но какво се крие в батерията? Всички знаем, че при електромобилите батерията е едно от най-важните неща, които трябва да проверим. Затова правим специален тест и гледаме реалните данни от автомобила. Закачаме устройството и изчакваме няколко минутки, за да може да направи комуникация с автомобила. И сега ще видим резултата. Капацитет, здраве на батерията, напрежение, температура, състояние на система, колко пъти е зареждана, колко пъти е разреждана. Тези стойности могат да ти покажат дали колата е окей или е потенциален проблем. Ела на Автодиагностика БГ и запиши своя час. Тази електричка може да изглежда перфектно, но какво се крие в батерията? Всички знаем, че при електромобилите батерията е едно от най-важните неща, които трябва да проверим. Затова правим специален тест и гледаме реалните данни от автомобила. Закачаме устройството и изчакваме няколко минутки, за да може да направи комуникация с автомобила. И сега ще видим резултата. Капацитет, здраве на батерията, напрежение, температура, състояние на система, колко пъти е зареждана, колко пъти е разреждана. Тези стойности могат да ти покажат дали колата е окей или е потенциален проблем. Ела на Автодиагностика БГ и запиши своя час.